който достигна до подаването. Трябва да бъде много внимателен на Робърт Мазан срещу него. Центриране в наказателното поле. Марсио да Роса с сигурна намеса. Точно пред да търси Жулиан Лами. Изключително опасен играч по крилото. Създаде сериозни главоболия и на Лудогорец. Виждате евентуално за спасение, за участие на бараж, за оставане в ФБ лига. Много сериозна става разликата между Хебър и отборите. В чиста позиция се намираше Парвис Омарбаев. Дали става въпрос за нередовно положение? Омарбаев с центриране в наказателното поле. Удар с глава на Жулиан Лами. Високо над вратата. Много страда. Мазан. Отборници видя, че пресата на Хебър е достатъчно агресивна и смърфовете не могат толкова лесно да изнесат топката. Жулиан Лами отново се опитва да притеснява капитана на домакините Мазан. Не бе достатъчно агресивна пресата, обаче тук известни колебания при подаванията на къси разстояния за защитата на Хебър, за да се стигне до този дълъг пас отново към Набил Макни. Отлично намери Парвис Омарбаев. Той има шанси да шутира от границата на наказателното поле. Ето го удара. Доста неточен за класата на Парвис Омарбаев. В Локомотив Пловдив на Парвис Омарбаев му се налага да играе зад нападателя и доста често излиза на подобни позиции. А и в моментите, в които пък Димитър Илиев не попадаше в сметките. Косич. Макни. Изключително в период, в който Хебър се настани за малко по-сериозно време в половината на своя съперник. Пловдив поне до изтичането на наказанието да могат да наблюдават своите любимци. Ето го и центрирането от тъгловия удар на Парвис Омарбаев. Сигурна топка в ръцете на Марсио да Роса. Още веднъж. Интересно отиграване на Марсио да Роса. С глава, с плонш. Да. Минути Локомотив Пловдив произнесе другите действия в половината на своя домакин, но с такива много неточни удари няма как да се стигне. Янис Гермуш овладя топката, след това обаче не успя да я продължи по най-добрия начин. Тук трябва да внимава Марсио да Роса. Отново изчисти в тъч. Този път действаше доста добро. Визияк излизаше сам срещу него. Още едно центриране и пак вратаря на Хебър, сигурен. Интересното е, че и в трите срещи Локомотив Пловдив спечели. А като прибавим, ще подаване именно към него е насочена топката. Твърде дълъг пас обаче за десния краен бранител на Локомотив Пловдив. Марсио Роса стигна до топката. Марио Зебич да върне назад към Марсио Роса.
насочено към Набил Макни. Пита се централния нападател да свали за някой от своите съотборници. Топката обаче е изчистена. Двубоя, лоши изпълнения от негова страна, но сега има възможност да се реваншира. Това центриране е далеч по-опасно, удар с глава в гредата. Димитър Илиев също с шут, който попада в ръцете на Марсио Роса. Най-големия пропуск за Локомотив Пловдив. Идва срещу Божидар Пенчев. Играта веднага подновена, бърза домакините. Ясно е, че с оглед на факта повече залагат на Марсио Роса. Да, Корт пази в още няколко мача. Марсио, неговата работа бе просто максимално. Удар към вратата. Това е Уесле, спасяване на Марсио. Претенция, че топката е преминала гол линията, но няма знак. В двубоя ще е на сметката на орлите. Георгиро се връща към фон Витри. Руан Круз стреля. Намеса на Марсио Роса. Струва ми се вече. С удар от дистанция. Феноменално спасяване от страна на Марсио Роса. Спасяване на Марсио Роса. Защото Марсио Роса за пореден път се оказва герой с... Към Дос Сантос. Прекрасна намеса от Марсио Роса. Ралица към Светослав Тико. Светослав Тико сам срещу врата. Някакъв пропуск. Или пък какво спасяване след това? Още един удар. Топката среща гредата, струва ми си, имаше намеса и на Марсио Роса. Страхотна възможност за удар. можем да кажем на Марсио да Роса. Може би имаш... Битучи обаче изпълни и заложи на подаване към Тибо Вион, спасяване на Марсио Роса, след това не успя да се ориентира достатъчно бързо Годин Коелипо. Хубаво беше подаването на Земир Битучи, вероятно и отбраната на Хем. Контрол върху топката продължи към Галин Иванов. Втори Марсио ще е първи до топката. Да остави топката в игра. Роднява Марсио Роса. Топката срещна и греда. Shout out my cousin, my kin, my blood, my boat. Hold my 10, I plant the seed, give it water to grow. €500,000 in a third world country, I travel the coast. Always say that I want it, you don't want it, and then that I do what they don't. They try to stunt my growth, Papa instead to touch my goals. Nigga, why you watching, I'm grown, nigga can't take my throne. Going through the motion, stay strong, you done been him all alone. Look at all this money we done grown, lot of them places I done flown. Freaky little bitch, she swallow my kids. She swallow my kids. Pull up on the kid, she left her kids at home. It's 10 p.m. in Atlanta, where I'm at, it's 4 in the morning. Marlboro Spain and the view is the same, round the corner from Jordan. Speed in the coupe, Jeff Gordon. I got the foreign imported. Knew what we sold out the Barclay, now we gon' sell out the garden. Drop 'em up, fuck up the market, y'all gonna really a Martian. It's squeezing me through like I'm parting, and I'm protected by carbons. Never try to stunt my growth, Papa instead to touch my goals. Nigga, why you watching, I'm grown, nigga can't take my throne. Going through the motion, stay strong, you done been him all alone. Look at all this money we done grown, lot of them places I done flown. On the way to reach my goals, lot of those open and close. Do it too. So that's what it's about. Going through the motion, stay strong, you done been him all alone.
wind up, got one of my rooms all flooded with gold. I done bought 2, 4, 5, 6, 7, 8 carat in stones. Cash on the California cash, can't wait to go dress my home. Smash all you itty bitty rappers in a minute, I'm showing the prolong. On the way to reach my goals, a lot of those open and close. I've been spending millions on clothes, I've been making millions off clothes. Spend new money to the old, garbage day bitches and old. Cut up my shirt full of hoes, don't wanna got a lot of hoes. Shout out my cousin, my kid, my blood, my fault. Hold my 10, I plant that seed, give it water to grow. €500,000 in a third world country, I travel the coast. Always say that I want it, you don't want it, and done it, I do what they don't. They try to stunt my growth, I instead to chase my goals. Nigga, why you watching, I'm grown, nigga can't take my throne. Going through the motion, stay strong, you done been him all alone. Look at all this money we done grown, lot of different places I done flown. Freaky little bitch, she swallow my kids. She swallow my kids. Pull up on the kid, she left her kids at home. It's 10 p.m. in Atlanta where I'm at, it's 4 in the morning. Marlboro Spain and the view is the same, round the corner from Jordan. Speed in the coupe, Jeff Gordon, I got the foreign imported. Knew what we sold out the Barclay, now we gon' sell out the garden. Drop 'em and fuck up the market, y'all gonna really a Martian. It's squeezing me through like a pardon, and I'm protected by carbons. They try to stunt my growth, I instead to chase my goals. Nigga, why you watching, I'm grown, nigga can't take my throne. Going through the motion, stay strong, you done been him all alone. Look at all this money we done grown, lot of different places I done flown.